Намираме се на Кирова поляна и ще тръгнем в посока Сухото езеро, което се пада там зад тая горичка отгоре. Тук каква хубава гледка се открива. Ето е групата. 10 човека сме днес. Каква хубава скала. Сега ще си ходим по пътечката към Сухото езеро. Тук сме малко преди Сухото езеро. Там ти е за разпознаване. Това е булка ли? Да, или ма? Долу. Какво червена мухоморка? Червена без точките отгоре и оранжев цвет. Сухото езеро си е сухо. Нема точки? Оранжево. Обаче отдолу има два-три белега. Първо долу бела, а не жълта. Така ли? А коя е жълта? Булката. Да. На булката ги нямате. Теглота гладко има. Аз никога ще правя яйче, ще отсекам на пет. Как се учва като го? Не, тук духа лош. Никаква вода в Сухото езеро. Его Улия нагоре. Трябва да изведе на Попово-Капски езера. Имам съвсем малко водичка тече. В момента се катерим по лятната пътека от Сухото езеро, който излиза на Попово-Капските езера. Стръмничка е доста, но се минава. Тук как е нагоре положението. Тук е вече долу под нас Сухото езеро. Препотнало е, няма го? Нема го. И нагоре и надолу.
Тук е един лек участък с леко откатерване на скалички. На камерата не се вижда много добре склона, си е доста стръмничко. Гоячката и Софи драпат. Вече излезнахме от стръмната пътека. Там отсреща е Кобилино бранище. Тук над нас ударата не се вижда Лопушки връх, който трябва да изкачиме. Това са Поповите капи. Добре. Айде група, кажете нещо. Айде. Чудесно, браво, Борис. Това е малко промяната в рецептата. Ей, там трябва един. Да, там. Там отсреща. Това ние ползваме мотов. Отсреща Бричиборското вила между Теодосиите Карули и връх Баба. Тук е време. Сега пред нас изясява Попова капа. Едно от малките езерца е пресъхнало. Тук сме вече излиза пътека Т4. Варовица през Кобилино бранище е за рибни езера. Тук има, да, ела да видиш. Айде групата си стрелваме. Това е точно. Все един до страшното и да се върне. Абе тия двамата, къде че знак? Тук некъде е малко, след това трябва десно да фанеме. Това е най-голямото Попово-Капско езеро. Тук Попово-Капското гледано езеро отгоре. И групата Пъпли. Сме точно под Лопушки връх. Ето тук отзад е Попова капа. Там към Витоша облачно не се вижда добре, въобще даже не се вижда. Бричиборското било, където го минахме лятото, как хубаво сега се открило цялото. Его Лопушкия върх пред нас. Последно изкатерване към него.
Ей, чака се с глупостите. Това значи, че ти се харесал, че тя е хубава. Ето това е Лопушкото езеро. Да, не беше тръгнал да плуваш. Слушай сега, тук си гледа, гледа как не се гледа. Така как хубаво мъглата си лети покрай нас. Ето го, на Лопушки връх сме. Лопушки връх, 2698 метра. Така хубава мъгличка. Ето отсреща връх Мечит. Последното, където се вижда. А ние сега слизаме от Лопушки връх към премката между тия Лопушките върхове и вероятно ще каем директно надолу към Кобилино бранище, но ще видим. Групата отгоре идва. Отсрещах как хубаво са се наредили скакавците и озола. Ето откъде слизаме, без пътека, надолу към Кобилино бранище. Така си избрахме път. Това е по-гол участъка. И то преход ще се помни. Водният чот среща как хубаво се е наредил. И озолата. Долу е Кобилино бранище. Ходим си с по-жълтелите треволяци. Готино така. Нищо. Тук има и водичка даже. Още малко и сме на Кобилино бранище. Ето, достигнахме и пътеката, идваща от Мечит към Кобилино бранище. Така наречения Фердинандов път. Само тук вече не е път, е само пътека.
Вече слънцето си изгря. Ще един облак, дето само прекапа съвсем за кратко. 20 капки и времето си прави. Ей, друго си на пътечка да си стъпне човека. Виме последни метри преди заслон Кобилино бранище. Вътре влизали, как е положението? Те скоро правиха ремонта, но... Една нова година да бера човек. Ядене, пиене, печка с сугари тръби. Групата тръгваме от Кобилино бранище към Сухото езеро. Надяваме се дъжда да ни се размине днеска. Айде, чао, заслон. Горе ще се види как се откриват поповите капи, купените зад тях. А ние вървиме по пътеката от Кобилино бранище към Сухото езеро. Ето го езерото. Как е пресъхнал и предната част от групата минава през него. Ето вървиме си буквално в коритото на Сухото езеро. Няма въобще никаква вода. 1 октомври е днес. И така, вода чак на пролет ще бъде пълно. Пак започна да капе. Дано да е за кратко. На отиване по той оли нагоре се скачихме. Значи вървим си тук по скучната пътека, която е в гората. Слизаме вече от Сухото езеро към Кирова поляна. Там от 30, 40, 50 минути ще сме при колите. След отиваме някъде да си отпразнуваме преходчето с биричка и някакво мезенце. Най-вероятно, ако има места на Дяволските потоци. Там е хубава кухнята и цените са нормални. И малко пътечка надолу.
Трябва да побързам, че ще се моткам на другите, че доста напреднаха. Пътеката е много добре маркирана, с бяло и зелено. Хората идват често на разходка само до самото Сухо езеро, което е една приятна разходка. Зависи от темпото, час и половина от Крива поляна до Сухото езеро и час за слизане. Тук след малко има наша надпис, на който пише добре дошли манастирски гости. Манастирски гости трябва да пише. Пише монастирски. Монастирски, да. Стар е написа, бе. Ама не чак толкова стар. В смисъл така не са писали преди 500 години. Наближаваме Кирова поляна. Още 100 метра и сме там. Айде! Айде, край на днешния преход.